Колко букви има в тази дума? 1, 2, 3, 4. 4 букви. А в тази дума колко букви има? И в нея са 4. Тоест, те имат равен брой букви. Ето така пишем знак за равенство между тях. Две чертички, една над друга, които имат равно разстояние между тях. Ако сложим друга дума, ще бъде различно. Колко букви има тази дума? 1, 2, 3, 4, 5. Не са еднакъв брой букви. Тогава знака за равенство трябва да се промени. Събираме двата му края, оставяме широкото място, там където има повече букви. А там, където са по-малкия брой букви, няма никакво разстояние. Така получаваме знак по-голямо или по-малко. Според теб, при тези две думички, как трябва да бъде сложен знак? 1, 2, 3. А тук? 4 букви. Как трябва да бъде сложен знака? Да, тук има повече букви. Още две думи. Коя от тях има повече букви? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4. Думата чорапи има повече букви, отколкото думата баща.